На какво е способна тази военна машина и защо трябва да се насочва супер точно, за да работи? А този малък робот е въоръжен с 9 мм пистолет и е направен за заложнически кризи. Днес искам да ви покажа 13 нови и плашещи военни технологии, от които наистина може да потръпнете. Пригответе се да видите кучета със специални шлемове и установки за борба с безредиците. Да започваме! Cockerel iX. Я вижте колко интересен е белгийският модулен брониран джип с стелт възможности. Това е Cockerel iX и е модулен, защото на покрива му има специално устройство, което може да се снабди с най-различни оръжия. Това, скъпи приятели, е наземен прихващач, който бързо може да се премести и да унищожава както въздушни, така и наземни опасности. Най-впечатляваща е скоростта, която развива – до 200 км в час на асфалт и до около 150 по черни пътища. За тегло от 3,5 тона е доста добре, но пък и двигателят си е мощен – 800 коня. Бойната му система се прибира, за да стане невидим за радарите и се изкарва само когато има нужда. Управлението му също е иновативно. Пилотът има каска с добавена реалност и изкуствен интелект, както и 360 градусов поглед над нещата. Оръдието му, освен картечница, може да има и 4 ракети, ако разбира се поръча с такъв модул. Наистина една сериозна и доста бърза машина. Цената му обаче също е сериозна – близо $1 000 000. Защита за танкове. Колкото и бронирани да са танковете, все пак са уязвими срещу по-сериозни ракети. Затова тук идва активна защита, която да неутрализира потенциална опасност. От 2011 насам тя се инсталира по бойните машини, но в последните години е доста по-усъвършенствана и спасява повече човешки животи. Когато някой изстреля ракета по танк, радарите по корпуса му я засичат и насочват група малки експлозиви по нея. При допир те се взривяват и така неутрализират ракетата, която би била пагубна. Освен това, радарите засичат откъде е изстреляна ракетата по тях, за да могат танкистите да се ориентират за ответен удар. Системата Трофи, както е известна, се инсталира най-вече на американските Abrams. Skynex. Запознайте се с новата система Skynex. Тя е специално направена да се бори с по-малки дронове, които обаче са все по-голяма заплаха. С назрелите военни конфликти по света, новините постоянно ни информират за атаки с дронове. Те са компактни, бързи и трудни за сваляне. Затова германците представят Skynex – нова система с самонасочване, която е способна да свали малки мишени на до 4 км разстояние от нея. Целите й могат да включват ракети и от онези камикадзе ирански шахет дронове. Skynex е способен да изстрелва 1000 снаряда в минута и да сваля за секунди много различни по големина въздушни обекти. Интересното е, че има почти 100% успеваемост при тестовете. Абе, немска работа. Най-доброто според анализатори е, че всеки снаряд струва около $4000. И ако това ви се струва много, то нека ви кажа, че само една от ракетите с подобна функция на американците, известна като Hawk, струва $250 000. Skynex може да се монтира на военни камиони или да е стационарен, което е много гъвкаво. Германците, също като британците, разработват и лазерна версия, която ще е още по-евтина за употреба. Знаехте ли, че може да подкрепите канала ми, като пазарувате с моя линк от Озон? Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря. Иначе промокода Зарда си остава The Clashers. Dogo. Представям ви новият килър полицай робот, който трябва да обезврежда напрегнати положения. Името му е Dogo. Полицията понякога изпада в заложнически кризи и обикновено похитителят е крайно психически нестабилен и много опасен за всеки, който се опита да го доближи. Dogo тежи едва 10 кг.
може да минава през пресечени терени и е въоръжен с 9 мм огнестрелно оръжие, което да покосява до 10 метра разстояние. Роботът е ултратих, но достига максимална скорост от 6 км в час, пък и самият елемент на изненада, нали нещо такова да ти изскочи за тъгъла, го прави толкова опасен за престъпниците. Наистина, като се замислим, те едва ли биха очаквали робот-убиец с тези размери, който да открие огън по тях. Дого може дори да изкачва стълби и се управлява с мащабно дистанционно, благодарение на 8 камери с нощно виждане. Той може да приема и предава аудио, ако случайно се наложи преговор, и по преценка на пилота му да пръска с лютив спрей. Наистина интересна, пък и полезна машинка. K9 Vision. Там, където роботът не може да стигне, изпращаш най-добрия приятел на човека, но с нов специален шлем. Да, и кучетата вече носят смарт маски с камери и слушалки, от които дори могат да получават команди от екипа. Четирикраките войници са много по-бързи, надушват враговете и могат да се промушват през тесни пространства. Камерите по хедсета на кучето придават висококачествена картина на разстояние, където войниците могат да напътстват верният им приятел. Производителите твърдят, че устройството не пречи по никакъв начин на кучето, дори предпазва очите му от прах или лютив спрей. Обхватът на видеосигнал е до 800 метра и цялото устройство е водоустойчиво. Има си осветление и инфрачервени сензори. Baobab K. Поляците са измислили много интересен камион за автоматично поставяне на мини, с които да предотвратят или поне да забавят вражески войски. Ако случайно държавата е заплашена от вражеско настъпление с танкове и пехота, само един екип от двама души може да минира огромни територии и то за броени часове. Всеки Baobab е зареден с 160 мини, като гъстотата им на хвърляне се определя от екипажа. С едно зареждане камионът може да минира поле с размери 200 метра ширина и 1 км дължина, при това за под 2 минути. Презареждането му отнема само половин час и е отново готов за действие. Подобно е и действието на хеликоптера М-139, който пък може да разпръсне 960 мини с един полет. Общо взето, минирането си остава приоритет при всяка защита. С тези две машини то се постига с лекота. ABV танк. Това на вашите екрани е минопочистващ танк, използван често от Америка в Афганистан. Сигурно се досетихте, че щом има толкова напреднала технология за миниране, трябва да има и съответния отговор за премахването им, без особен риск за живота. Когато се навлиза във вражеска територия с пехота, АБВ танкът минава първи и прави безопасни от мини коридори. Тази 72-тонна машина има гребло и мощност от 1500 конски сили, за да изоре всичко на 30 см дълбочина. Но методът ти на работа е доста интересен. Първо, напред се изстрелва въже с експлозиви, което е изпратено на 150 метра. Взривявайки го се детонират и евентуални мини около него. След това минава греблото и разчиства остатъците или пък ако има някоя друга невзривена мина. Цената на един такъв танк е цели 16 милиона долара. Но очевидно си заслужава, защото той пък може да спаси човешки животи и доста по-скъпа техника. Произведени са 239 броя от тази бойна машина. Така, в средата, давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме с още плашещи военни технологии. Адаптивен стелт. Виждате ли тези шестоъгълни панели, с които е оборудван този танк? Това, скъпи приятели, са специални стелт-устройства за заблуда на противника. Обикновено в модерната война се използват какви ли не сензори за засичане на вражески машини и трудно един обект може да остане скрит за дълго време. С тази адаптивна стелт-система, танковете могат да излъчват формата на какъвто обект си пожелаят, като, например, кола. И така да лъжат радарите. Оператор с няколко натискания конфигурира чрез екран визия и така противникът лесно може да пропусне скрития танк.
Системата е разработена от шведи и може да се поставя върху всякакви повърхности, модул по модул. Производителите твърдят, че е достатъчно лека, за да се инсталира на хеликоптери и те да се явяват на радарите като облаци. И достатъчно мощна, че да скрие цели кораби, превръщайки ги във вълни за противниковите сензори. Бункер ракета. Тази ракета на вашите екрани е направена по такъв начин, че да пробива дебели бетонни стени и чак когато достигне вътрешностите, да се детонира. Най-интересното е, че може да премине през няколко стени една след друга. Ракетата пътува със свръхзвукова скорост и обикновено се пренася от онези футуристични бомбардировачи B-2. Тази ракета пронизва укрепени съоръжения като нож в масло и после бум. За един от моделите дори се твърди, че може да премина през 19 метра бетон или през 60 метра пръст. Явно е наистина много здрава, защото на размери е над 3 метра дължина. Специално е направена за укрепени командни центрове, подземни складове за оръжия или лаборатории. Наистина трудно бихме си представили нагледно тази мощ, но пък и цената на една ракета също е трудна за представяне. 4 милиона долара. Представяте ли си да удариш грешната мишена? Тестовете и разпространените кадри обаче са наистина впечатляващи. AUGV. Това на вашите екрани е най-добрият приятел на пехотния войник. Нов тип умален транспортьор, разбира се с бойни елементи, влиза в употреба, за да помага на войската с наземните задачи. Тези машинки могат да носят карго до 2 тона, да минават във вражески територии за наблюдение и дори да бъдат оборудвани с оръжия. Управляват се дистанционно и могат да преминават през всякакви терени. Пробегът му достига до 750 км и е направен по такъв начин, че да спомага сухопътните войски във всяко едно отношение. Може да се оборудват с картечници или специални залпови ракетни установки, които да поразяват мишени на до 7 км разстояние. Определено бъдещето ще включва много подобни дистанционно управлявани машини. Остава само да се надяваме да не се използват често. Ако желаете постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите. В тях съм скрил някои наистина доста интересни загадки. Налични са по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчето към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! MV3. Това на вашите екрани е специален робот за контратероризъм, но и за нападателни действия в градски райони. Този продукт, така да го наречем, е на хърватските ни съседи и изглежда са помислили за всичко, което една бойна машина трябва да има. MV3 може да транспортира екип от 8 души близо до горещите точки, като предлага фронтова защита, екрани, през които да се управлява и наблюдава, и 3 места за автоматите на войниците. Машината е ефективна както през деня, така и през нощта, благодарение на инфрачервени и термални сензори. Производителите твърдят, че е перфектното средство за заложнически кризи или пък за антитерористични действия. MV3 спокойно минава през врати, но ако му е тясно, сам си прави пътя. Максималната му скорост достига до 5 км в час, а някои градове по света вече са си го поръчали за борба с безредиците. Camaro Xavier. Това странно устройство на вашите екрани е скенер за сгради. Чрез него може да се види колко хора има в дадено помещение от 100 метра разстояние. Така оперативните групи ще могат да преценяват колко човека ще са им нужни и да определят стратегията си предварително, а не да се хвърлят в неизвестното. Има модел, който дава дори по-точни данни, като например разстояния, но той трябва да се прикрепи за стена. Способен е да следи движението на хората вътре и да предава картината на отдалечени екрани. Разбира се, хората вътре ще се появяват просто като петна по дисплея, но все пак информацията е супер полезна, особено в заложнически кризи. Израелската компания Camero е разработила няколко модела с различна големина, като най-новият им е Xavier 1000 и е огромен.
но дава още по-точни данни през по-дебели стени. Polaris Hobbit. Тук няма да говорим за хобита Фродо от Властелина, ами за едно устройство, което мен лично малко ме притеснява. Като летец на дрон съм длъжен да предупредя всички мои колеги, че вече има достъпна система за прихващане на обикновени дронове и буквалното им обезвреждане. Това е Polaris Hobbit D1, който има обхват около километър и може да идентифицира точен модел дрон, да го обезвреди, разбирайте да го приземи, или направо да вземе контрола върху него. Собственикът ще види само един черно-бял екран на дистанционното за загуба на връзка и до там. Чао-чао, дрон! Отделно, самото устройство може да прекъсне всякакъв сигнал в радиус от 2 км от него. Нещо като заглушител. Включат ли го, всички губят обхват. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе. И не забравяйте, че можете да гледате още такива интересни видеа, като цъкнете ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!